Кредо Бонум е фондация, която застава зад зелените идеи и проектите за устойчиво развитие, стремейки се към позитивна промяна в съвременното общество. Тази пролет фондацията ни потърси за партньор в реализацията на книги за смет, кампания, целяща да обърне внимание на хората към разделното събиране на отпадъци. Идеята на книги за смет беше проста. За всеки килограм предадени пластмасови отпадъци, човек можеше да получи книга по избор. Задачата пред нас бе да създадем такава комуникация за събитието, която да предаде посланието на Кредо Бонум по възможно най-добрия начин. Дадохме си сметка за две неща. Че големият процент пластмасови отпадъци са бутилки от напитки, козметика или почистващи препарати и че именно тези бутилки могат да се превърнат за хората от отпадък в любимо произведение или автор. Така заменихме имената на до болка познати на всички нас марки с също толкова познати автори и произведения, а новополучените продукти се появиха на ключови места в столицата. За да подсилим посланието «Книги за смет», вдъхнахме живот на пластмасовите бутилки, преди да бъдат рециклирани, и ги превърнахме в канали за нашата комуникация с журналистите. Изпращането на писмо в пластмасова бутилка ни донесе широко медийно отразяване и така достигнахме до изключително голям брой хора. Вследствие на всичко това, на 21 април, ден преди Международния ден на Земята, на площад Славейков и съседните улици се изви безкрайна опашка от хора, които търпеливо чакаха, за да предадат събраните от тях пластмасови отпадъци. Резултатът беше повече от впечатляващ. Над 5 тона предадени отпадъци и над 5000 раздадени книги. Цифрата беше толкова внушителна, че събитието получи изключително широко медийно покритие, влезе във всички новинарски емисии и доказа, че българинът има желание и съзнание да рециклира и да се бори за устойчиво развитие. Успехът на Книги за смет се оказа толкова вдъхновяващ, че мотивира и други компании да организират подобни акции, носещи дори сходни имена. Новината за Книги за смет достигна и до хора от други населени места, които изявиха желание занапред събитието да се провежда и в техния град, а от Кредо Бонум се ангажираха да направят всичко по силите си това да се случи и да превърнат събитието в традиция.